Аз съм Исак Кантер и следвам мехатроника. Аз съм втори курс в Немския факултет на Техническия университет и заедно с преподаватели от Транспортния факултет изработих система за изследване на смесители за малък ракетен двигател. С тази система могат да се симулират подаването на пропелантите към този предварително изчислен и оразмерен ракетен двигател. Предвидено е той в бъдеще да използва етанол и чист газообразен сгъстен кислород. И за да симулираме пропелантите с нашата система, ползвахме вода и сгъстен въздух. Изследвахме такива 3D принтирани модели на смесителите, да видим как смесват двата симуланта на пропелантите. Вдъхновението на този проект започна от това, че други хора са го правили. Такова нещо никога не е било правено в България, поне не от студенти, поне не в Техническия университет, тъй като нямам друг проект конкретен, от който да гледам и от който да черпа знания. Реално аз откривам в момента всичко сам и въпреки, че ракетните двигатели не са нещо ново, моят дизайн ще бъде реално нов. Смятам, че инициативата на Студентския инновационен хъб е нещо изключително полезно, защото ми даде възможността да се снабдя с части и материали, които в принцип бяха доста извън моя бюджет. Примерно успях да закупя много повече бутилки с сгъстен кислород, които са нещо доста скъпо и благодарение на тях ще мога, като построя ракетния двигател, да направя няколко проби, т.е. няколко старта на двигателя. Освен това, чрез инициативата успях да закупя клапани и се надявам в бъдеще и разни сензори, други материали също. Да, реално тази инициатива осъществи по-нататъчното развитие на този проект и за това съм много благодарен.